Било то за обработка на аудио и видеоматериали или просто за слушане на музика. Всеки се нуждае от слушалки, които да предоставят наистина високо качество. Говоря не само за качество на звука, но и за визия и усещане за стил. Истината е, че на пазара можете да намерите доста марки, които предлагат такива продукти и без съмнение някои от тях са много сполучливи. Една от марките, които не се нуждаят от представяне, просто защото името им е мега популярно, е Beats Audio. Компанията на Dr. Dre за пореден път показа, че може да предложи слушалки, които да са уникални на вид и да предоставят един кристален и изпълнен с бас звук. Но дали все пак последният модел слушалки на Beats by Dre отговаря на тези характеристики и най-вече заслужава ли си парите, ще разберете в новото ревю на Smart News. Аз съм Любашки, а днес ще ви представим Beats Executive. Както си му е реда, продуктите на Beats Audio винаги идват с чудесна кутия с опаковка, която подчертава основните предимства на всеки един продукт. И тук тази традиция е запазена. На първо място, след като отворите кутията, ще видите още две по-малки кутии. Едната направо е залепена за капака на голямата и вътре се съхраняват всички бумащини, стикери, кърпички и още няколко интересни неща. Тъй като това не са обикновени слушалки, Dr. Dre се е погрижил те да дойдат с един необикновен комплект. Освен всичко друго, в него ще намерите два чифта 3,5 мм кабели, като единият е с контролери за звука и приемане на разговори. За съжаление и тези слушалки, в частност кабелът към тях, са пригодени да работят на пълна пара само с продуктите на Apple. Като оставим кабелите на страна, в кутията ще намерите и два адаптера. Единият е предвиден за хора, които се изявяват като DJ, а вторият е предвиден да се използва в самолети. Втората кутия всъщност е калъф, който служи за съхранение на слушалките. Той е твърд и има патирано покритие, но все пак на моменти можете да забележите отпечатъци по него, най-вече защото е тъмен. Като го отворите, ще видите и самите слушалки в него. На първо място, вероятно ще ви направи впечатление, че те са извити, сякаш са счупени, но това не е така. Наистина можете да извивате слушалките в едната посока, но това е за да можете да ги прибирате в кутията и за да са по-компактни. Именно това е един от акцентите в Executive. Те са създадени за пътувания. Изработени са така, че да се събират лесно в чантата ви и да са леки и удобни за носене. За щастие или пък не, зависи какво ви харесва повече, Executive са изработени основно от метал. Цялостната им конструкция е метална, а страничните капачета с логото на Beats са пластмасови. Те имат интересна текстура, която така ще ви замаже очите, че няма да се усетите всъщност, че са пластмасови. Всичко останало е покрито от материал, който би трябвало да създаде илюзията, че е кожа, но ме съмнява да е истинска. По-скоро си е изкуствена, но пак е добре направена, така че да ви е удобно докато носите слушалките, защото на пръв поглед те може да не ви се сторят тежки, но след малко по-стабилно ползване може и да ги усетите. Плюс това ми се видяха малко стегнати и на моменти започваше да ме боли главата. И нека да отбележа, че главата не ме болеше, защото възглавничките за ушите са нескопосано направени. Точно обратното, те прилягат чудесно на ушите, като ги обхващат изцяло и са доста удобни и меки. В комплекта има и батерии и някой може би ще се запита защо. На първо място слушалките не работят без да ги поставите. На второ място трябва да отбележим факта, че Beats Executive изолират страничния шум до минимум. Те са достатъчно мощни, за да намалят реактивен двигател до шепот, или поне така пише на официалната им страница. Това е възможно благодарение на захранващите ги батерии, с чиято помощ се подтиска шума и се предлага един доста добър звук. Батериите се слагат на лявата слушалка под капачето с логото на Beats. От дясната страна няма нищо под капачето. Там е само бутона за включване, а самото капаче може да играе ролята на бутон Mute, ако го натиснете. Вече трябва да ви е ясно, че Beats Executive не са шега работа, но дали реално всичко това е истина? След като ползвате известно време слушалките, вероятно няма да виждате нещата точно така. Според мен не всичко е както го представят по рекламите. Истината е, че слушалките изглеждат чудесно, а комплекта предлага всичко необходимо. Лошото е, че на моменти слушалките малко натежават и започват да стягат. Ще го усетите, ако ги поносите няколко часа без да ги сваляте. Все пак компанията ги предлага като слушалки, които са идеални за пътувания. Едно пътуване от София до Варна може да го изкарате с 4-5 сваляния за няколко минути, защото иначе просто няма да издържите. За жалост, не всеки продукт на Beats Audio може да се похвали с наистина качествен звук, защото повечето предложения на доктора са съсредоточени повече в силния бас, но тук имаме малко изключение. Явно компанията е променила малко възгледите си за качество на звука, защото Beats Executive се различават от предишните модели на Beats Audio. С тези слушалки няма да усетите толкова много бас, колкото високи честоти. Дори аз бях изненадан и тествах слушалките с различни устройства, само за да видя навсякъде ли ще е така. Реално се забелязва не толкова плътен и мощен бас, какъвто съм срещал при някои други модели като студио. За сметка на това имаме силни високи, които на моменти идват малко прекалено силни. Честно казано, при определени стилове музика като рок или хаус,
Слушалките започват леко да дразнят, ако сте ги увеличили на максимум. Ако към това прибавим и факта, че на моменти може да ви понаболи главата от самите слушалки, става ясно, че едно пътуване може и да не е толкова голяма песен, колкото го представят от компанията. Разбира се, устройството, с което ще свържете слушалките, е от голямо значение. Именно поради тази причина тествах Executive с няколко компютъра, няколко телефона и таблет. Навсякъде резултата беше различен. Докато при едни имах малко по-плътен бас, то при други високите вземаха превес. Да не говорим, че при трети и двете бяха много зле. Като цяло се оказа трудно да намеря устройство, с което да свържа Beats Executive и да получа максимума от тях. Още нещо, което направо ме побъркваше, бе това активно шумоподтискане. Тъй като то работи благодарение на двете батерийки, се оказа, че генерира един отвратителен шум, който може да чуете, ако включите слушалките и все още не сте пуснали някоя песен. Дори да я пуснете, ще трябва да увеличите над 30%, за да спрете да го чувате. Това беше много дразнещо и всеки път трябваше да изключвам слушалките от копчето, за да не ме смущава. За продукт, който струва толкова много, малко се разочаровах от крайния резултат. В общи линии или трябва да търсите устройство, което да е с качествени драйвери и звукови подобрения, или просто трябва да се примирите, че ще дадете много пари за нещо, което няма да предложи неповторимо музикално преживяване. Поне за мен това се оказа проблем, който трудно би намерил своето решение, ако разчитате да си купите тези яки слушалки и да ги ползвате с някой обикновен телефон. Колкото и да бърникате по настройките на еквалайзера, няма да докарате нещо повече. Това наистина може да се отбележи като минус, защото слушалките наистина са скъпи и не оправдават цената си. Все пак $300 не са никак малка сума, а у нас тя ще бъде много по-висока, което прави Beats Executive скъпо удоволствие, достъпно само за определена група от клиенти.